третата програма. Тя е свързана с детско и майчино здравеопазване. Там сме в контакт с една от неправителствените организации. Тя също трябва да приключи до края на декември месец. Ще има разяснителни кампании, те са няколко точки за грижи за бременните, грижи за новородените, грижи за недоносените деца. Заедно с фондацията вчера набелязахме мероприятие, освен за рекламни материали, също и за по дадените теми, които са да има презентации от колеги педиатри и неонатолози. Но за тези дати, когато ще бъдат уточнени, тогава ще ви съобщим допълнително. Принципно има интерес, когато от родители, когато се касае за техните деца и винаги залите са пълни. Така че очакваме и този път, където ги организираме, да има добра посещаемост, като идеята е да се правят не само в Пловдив, а да бъдат изнесени и в някои други по-малки градове в нашата област. Те обикновено се правят в някаква болница, така ли? Как болница? Къде се правят тези презентации? Не. Абсолютно в салони, в обществени места. Да. В обществени места. Те ще бъдат обявени както на нашия сайт, така и на сайта на фондацията, така че те си имат за нашите деца. Те си имат традиции в тази област, също работят по същите направления, по които трябва да бъдат изнасените лекции, също и рекламните материали, така че и с тях сме в пряк контакт, за да осъществим пак най-добрата информираност на жителите на нашата област.